Здравейте всички, аз съм Готика 47 от Водохед TV. С мен е Мушо днес и ще ви покажем какво представлява Killing Floor. Малко геймплей, малко коментар по играта и да може да решите дали да си я купите. What you say, Мушо? Какво да кажа, тази игра е постоянна промоция почти. Преди две седмици беше на една промоция и струваше 6 ля. Да, между другото играта е, доколкото помня, беше почнала като мод за Unreal Engine. Yep. И накрая пуснаха като стандалон игра. Идеята е, че трябва да оцелявате от зомбита. Аз съм Join. Влезнах в някакъв сервер, ако ти може да се конекти, ще поменеш, е много хубаво. Идеята е, че трябва да удържите вълни зомбита и зомбитата са, разбира се, че са бавни. В смисъл, това са от бавните зомбита. Така ще ги наричам. Бавни зомбита и бързи зомбита, защото ако сравните играта с Left 4 Dead, тук зомбите са изключително бавни, по-голяма част от тях. Също така имате класове, имате най-различни герои. Change character. Ето тук излизат. Повечето от тях трябва да се купят с DLC, така че съжалявам. Може да плачете. А ето Skeleton Jelly. Имам пайрото от Team Fortress 2 също отключено. Някакво зомби, някакъв пич, тия стимпънк гайовете. Само дете мога се джойна. Упс. That's the story of my life. Това става като цъкнете тук. Change character. Хубаво, къде е другия? Не, даваме само, отваряме Steam да купувам DLC-та. Yes. Хм. That is nice shit. Е, тук имаме някакъв. Кой DLC-та като мен, човек? Ето опит с противогаза, аз много макеф. Имаме сино пиро, червено пиро. А, what the fuck, защо? Преди ми беше отключен, човек. Също така мога сключвате герои, като правите постижения. Така ли? Само някой май можеха да се отключат. Да, само някои могат да се отключат, като правите постижение или присъстват на ивенти, които правят Killing Floor. Да, например, лятото и зимата. Да, лятото и зимата те правят ивенти, които могат вие да отключвате герои. Или просто да играете по-късно на картите. Също тази игра беше в Potato Sack, ако си спомняте 2011 година, когато пускаха портал. Забързаното пускане на портал. Да, аз там между другото имам това. Но там имам един ачивмент с картофа. Но чай сега да говорим за класовете. Значи има медик, който представете си е медик, може да хилва като цяло с отборниците ви. Тук имате различни бонуси, може да дигате левел, експириенса дига адски бавно. В смисъл левела в тази игра са гринди много бавно. Само това ще ви кажа. Например, тук трябва да хилна 25 000 хелт, за да дигна следващия левел. Аз съм, нали, сравнително голям левел на повечето от нещата, които съм играл. Support специалиста прави повече демидж с шотгънове, има по-добър penetration с шотгънове, може да заварява по-бързо врати и така нататък. Sharpshooter прави повече демидж с хедшотове, кросболи и така нататък. Като цяло е за демидж, командото вижда невидими неща и така нататък. Мен няма кефи. Берсъркър е меле клас, само това ще ви кажа. Фарбъга е пиро и е буклук според мен, защото само заслепява хората. А демолишнеста се занимава с бомби, които са опнати, бих казал, ако дигнете голям лео. Аз ще играя шапшутър, защото това е любимите ми косове. И така, Дойзър е при мен. Аз съм реди. Аз съм реди, защото не съм в играта. Реди, оп, why no enter? Нека да направим дваната една игра. But I wanted to play with people. Добре, нека намерим тогава хора. Еми, тук има човек. Ей, аз не мога намеря игра. Що? Мога да закрия тебе. Що? Защото съм слаб, я. Ме влезне някъде. Добре, ще влява някъде, ако ми намери сервъри. И също искам да добавя, вие мол сте мадик, нали? Примерно. Мадик? Медик. И да, мадик също става. Като цъкнеш на френдс, не излизам ли? Ветеран, не ветеран. Аз съм нуб. Ти си играли, правиш? Ай, че хората чакат 4 минути. Не, не прави игра, човек. Търся, не, фак. Човек, влизам в една игра, влизай по мен. Они, дявам, нещо не иска да се влизате, човек. You game info. Сърнат ли not in game. In game съм вече. Влезни в играта. В сървърите и friends, не излизам ли аз, където там в менюто friends. Давам сервер not responding. Начинът по който си му ще му влязе е... Ще да се пробвам. Добре, вече съм летящо нещо и чакам нашите домара. Те са на първа вълна, което е гадно. Добре, как се кънекто ще си играе? Това е толкова гадно направен. Мултиплеер. Това пъти ги проска.
Да, вече така влизам. Бързо! О, сега ще се афака. Holy shit, it's time to go shopping, bitches! Също така варите ножа, ако сте играли CS. Това е играта, маповете са много тъмни в повечето случаи. Има много мъгла. Също така имам 250 голд, което не стига за абсолютно нищо. Получавате злато при убийства. Това е шопа. Шопа за това след 41 секунди. Може да, след всяка вълна да купувате неща и най-вероятно ще си купя... Вот, има Magnum револвер. Ще купим Magnum револвер. Така. И може да си купим... пистолет... Какво е това? А, за пистолета. Та, искам да добавя нещо за класовете. Класовете не се играят просто е така, вие търгате с медик оръжие. Какво? А, рейс. Вие не тръгвате просто е с оръжие за медик, вие трябва да си го купите това оръжие. Аз в момента съм сам, ме е страх. Ако беше бягал към шопа. Ами в момента бягам към шопа, в момента виждам някакъв from 9 to 10 бахтиника. Така, с него ще се спася. О, нямам фенер. Също така имаш казвам... фенер само на пистолета. Също така, както каза Мушо, много от класовете започват с нормални оръжия като пистолети, вие трябва да си купите вече по-добри оръжия. Всички... От типа на снайпер и арбалет. Всички... Също така има масов slow motion, както виждате. Ако направите хедшот. Не винаги. Има няколко вида зомбита, някои от тях са просто като е това пред мене, което само се разкарва. О май гад. Нарича се клот и не се разкарва, те хваща и, не, и ти спираш на едно място. Не спираш на едно място. Slow motion се нарича Z. Спираш, нека ти хване едно зомби. Ако не си бързъркър, те хваща. Забавят това майката това да е. Не, не те забавят. Хващате те остават на едно място. Добре, има подскачащи черни зомбита, които им викам паяци. Не знам защо. Те монстрите как се казаха, но те са... Няма значение как се казват, казват са подскачащи черни зомбита. Не всичко наричаме така. Това е дето плюй повърня, голямото къде е. Му казваме дебелак и така нататък. Нещо отх беше. Да, не съм цъкал клин хвост човек. Обаче той револвер ме е станен, до сега не съм играл с револвер, той е май от последните апдейти. Боли доста. Също така, когато махнете главата на зомбита, те все още ще продължат да имат кръв и да вървят. Към вас. Да, и най-вероятно ако сте на едно кръв, мога да убият. Аз се излагам тук. Аз се излагам страшно много с тих хедшотове днес. Междуто не с... Бъркайте за хедшотовете. Не става толкова лесно, колкото се вижда. Просто самия ми клас прави супер много демидж в главата. Проблемът е, че аз не го се излагам, защото в момента имам някакъв странен лакът записвам. Не знам защо. Мисля, че е време да тръгнем към трейдера. Yep. Yes. Вадим ножа и тръгваме към трейдера. Също така, ако вече сте 6 лео, което е... Това защо не замерва с ракети? О, откачих му главата. О, шит. Добре, ето, може да го покажем. О, шит! Това е Venom! От Spider-Man. Има 9 зомбита, както виждате горе. Да, когато свършат зомбитата, трябва да отидете в магазина и да се накупите неща. Между другото... Безплатна помпа. Още една безплатна помпа. Безплатни амуниции. Също така не може да носите... Повече от указаните килограми в инвентара ви. Да, петицата, с петицата може да се хилвате. Това също забравя да кажа. Имате определени килограми, това иска да кажа за носене на оръжие. Всяко оръжие тежи определена тежест. Има определена тежест. Намерих малко патрони. И тежестта, която може да носите, се определя от самия клас, който сте. Да, специалиста мисля, че можеше да носи най-много, не съм сигурен. С... От 15 до 19 и се качват като качвате левел. Да, ако имате два пистолета... А това е много гриндене. О, she likes the big ones. Това ще е нигърка, човек. Те са свикнали. Само че аз съм на майната си. Също така нямам броня, както може би виждате долу в ляво. А пък там където долу в ляво ми е хелта, левела ми, след което има и щит. Ще е много хубаво нещо, повярвайте ми.
Също така и тежест, не тежестта ми, по-скоро... Да, точно тежестта, колко неща съм взел. Сега какво може да вземем? Level Action Rifle мисля да взема. Защото why the fuck not. Тук имам двойни магнуми и така нататък. Има други оръжия. Да беше казал, аз защото я продадох. Кое? Level Action Rifle. Не ти не кажа, че имаш, ти кажа, че взел някакъв спаски шотган, ме. Кажа, че взмах шотган и още една помпа. Да. И това беше Level Action Rifle. Така, какво? Гранати може да се вземем също. Имам гранати. Autofill Mal, Ammo. И това е, нямаме пари вече. Но имаме тази пушка, която не е чак толкова хубава. Да, тежестта не стана на 9. Също така, на различните модове има Easy, Medium, Hard, Hell on Earth и... Гледай, гледай какво намерих точно след като си купих шилната пушка, човек! Yes. Браво. Вземи го за продаване. Не мога. Няма място. Също така, специцата имате... Healing Gun, с който мои хубавите приятелите си. Ако натиснете петицата два пъти имате loading gun, с който може да заваряте вратите и те няма да бъдат отворени. Loading се тая. Oh my fucking god, нещо ма сръфа много лошо. С Q се хилваше. Ааа, дръгс, ман! Yes, дръгс. Чакат с full motion ти, да. Ми, по принцип така става. Да, забрах какво ще я да казвам, човек. Няма friendly fire. А, да, за класовете. Според тях зависи колко време ще имате за лотиите до шопа, така че внимавайте с колко зомбите разполагате. Когато стигна до 0, шопа отваря. Ако не сте наблизо до шопа, това означава сигурна смърт. Сега ето, виждате ли го фронтенд онлайн, как ще умре? Не, ако отида да го хилна. Хилни го муша, това е единствената. О, има и невидими женски, да, това забравя да спомена. Е, тия невидимите... Женски са много досадни, които се навират в вас и ви бъркат фануса. Които са начин сталкари. Ние само ни тримата ли сме? What the fuck? Go to shop, как бяха командите? C, V. Acknowledge, yes. No problem, motherfucker. Само че... Защо не се пуснете в фенерите? Мушо, искаш наркотици, а? Ми да. Наркоман? Въпреки че аз ко бях на... На тия пичове, я ще да искам наркотици. Издадаха Киро. Ти имаш щит ли? Ти си някакъв много паралел човек. Не сме само трима. Да, намерихме и другите. Иначе, на края на нивата има и босове. По едното време почват да идват и все по-силни зомбита. Има един босс. Да, ама аз смятам флешпаундовете за босове, често казано. Така му ще да спомнете. Значи, видяхте ние нормални зомбита, които ходят и както каза Мушо възпират, ай ще му повярваме, защото сериозно не помня дали възпират. Гледам да не мога да дърт много. Ей тия, които са малко по-бърза версия на нормалните зомбита и слашват и болят много. Черни зомбита, които скачат. Големи повърщащи зомбита. Които са нарича... Няма значение. Бумари. Няма значение как се наричат, но никой не му пука. Ако някой се интересува, ще си купи играта. Yes, аз те загубих, впрочем. Аз съм зад моста. Има едни също невидими, които вие ги видяхте, да? Има и скримъри, които са много гадни, не които се навират във вас, викат и в едно голямо ОЛ около себе си правят демидж. Сирени. Да, сирените, точно така. Те са едно от нещата, които най-ново мразя. Също така невидимите сталкерите могат да се разкриват на 10 метра от вас, зависимо от левел всъщност. Какъв левел сте и лапката хуна. Ако си командо? Ако си командо, да. Ако си командо, мога да ги виждаш от 5 до 10 и вече зависимост, аз вече не съм стигнал до 3 левел, съм виждан ги от 10 или 15 метра, вече кът са невидими. Да, това е едното. Има и неголеми зомбите, които се наричат флешпаундове, при тях проблема е такъв, че те имат адски много хел, адски много демидж, ако не ги убите достатъчно бързо, в смисъл ако ги целите, да кажем колко там 5-6 пъти, не знам, рейджват. И ви ръшат. И те правят достатъчно демидж, мисля, че да те инстагибнат. Доколкото помня, инстагибват хора или поне ги тушотват. Така че трябва да ги убити адски бързо. В смисъл всички трябва наведнъж да изсвирете всичко, което имате по тях. Все не знам защо тая не иска да ми продели кросбоу, защото струва 800. Искам да взема кросбоу. What the fuck, single person, long musket, кой е това бе? Да, и разбира се, не го пише DLC. Да, мерси игра. Ако обичате да дадете през DLC-та, това е играта за вас също. Да, тя не ви дава всички неща. Аз впрочем имам един приятел, който е много цъка, но е румънец. Пак DLC?
Multi-chamber Z-Trawler, добре. Аз имам златните оръжия, обаче нямам толкова пари. DLC. Добре, това много ме дразни, DLC. Защото сега ревнувам, аз към тези неща. Братва, Дуарф, Сакс, what the fuck? Както казах, доста често правят промоция на тази игра. Да, играта е доста често на промоция, някакъв път. Играта е намалена на колко лева беше минимум? Аз мисля, че взех за 5. 2,74 евро. Да, 5 лева грубо. И някакъв път намалят и DLC-тата, като ги правят по... Зависимост кога са пуснат DLC-тата. Сега ще заварим тази врата. Е така се заваря. Варите тоя... Тая шит някакът насните 2 пъти 5. Задържате и сега тази врата е заварена. И сега от другия край ръфат зомбита, както чувате може би. Обаче не могат да минат, докато не щупят процента на интегритито. Което не е трудно, ако са много зомбита. И когато следят ти отбор избяга из другата врата. Но аз не мога разбира, защо избра толкова голяма и масивна карта. Това нацелих. Е, все пак, ти ако знаеш на... Ти ако знаеш на шибаното видео колко е тъмно, хората ще се побъркат. Ами затова може би трябва да го минеш. Не, не, хората така. Драги зрители, така изглежда играта, не се притесняйте. Много е мътна, много е тъмна, много е мрачна, много е зла. Къде има невидими женски? Ехо. Също така има доста голям... Има доста мапа. Falling damage. Да, има доста голям falling damage, това е вярно. Аз един път ще да умра по едни стълби. На тоя мап с къщата. Който забравих и току-що скочих от моста. Резултатът ми беше хубав. Добре, се разкарвам, за сега жив, искам да взема кросбола. Кросбола е много хубаво оръжие, особено за флешпандовете, защото прави милиарди демидж. Всъщност е хубав срещу нея маймунки, не мога да си как бяха. Не флешпандове, а... нещо с S, кажи ми, какво правят? Имат резачки. А, тия трилоджиите. Да. Тя ги бях забрал, че съществуват на сега. Надявам се скоро да ги видим. Яс. Всъщност на кой е сме? Четвъртите идват на 5 или на 6. Да, топът... А флешпаундовете идват на 7 някъде. Ако не се лъжа. Две зомбита ли не мога обижа? Не мога от сега, свършиха патроните. Също така имате доста... Ей, тоя шибаняк също забравяхме да го споменем и той се влиза в кадър. Стреля с ракети като огнехвъргачка се. В смисъл, подпалва такова целят. И който е имюнна към всякакъв вид фаер оръжие и затова ако сте пайро... Пиро. Да, сте приебани от всякъде. Оу, какъв слоу мошен пуснах. Зет. Какво? Зет. Слоу мошен, тук е зет. Слоу мошен е токс. Има постижение да си в 3 минути в взет, когато си берсеркър. Това е лесно. Да, берсеркъра между другото, това е едно от нещата му, че получава повече зет тайм. Оу! Добре, някой ми взе хедшота от топич. Опа, той е жив! Е, затова говорим без глава, е жив и успя да ме ръфне. Yes. Мисля, че имаше един клас, не мога да се сетя кой беше. Бляс! Много тъмен мап. Видеото ще е адски тъмно, извинявам се. За което. То няма светли мапове, доколкото се сещам. Да, всички мапове са адски тъмни. Но... Освен един прилича на дискотека. Сирена. Сирената даже не може да я видя. Това е мраза, човек. Come and get him. Чай да го бушнем така в дупто. Ама го на хил ю. Ето му шой на тебе да хилим. Аз хилма съм. Добре, сега мога ли да продам нещо? Например, ето Lever Action. Как да го продам, бе? Как се продаваш? Ми... Все weapon, а така. Сега би трябвало да ни даде да се вземем... кросбол. Знаеш кога ще взема кросбол. Златен калашник? Purchase weapon, autofill ammo и пърти не стига. Сега имаме ето това нещо. Погледни ме, човек. Завиждаш ли за този златен калашник, който се вижда в тъмното? Човек, този златен калашник... Виждам, че падат пари от него, нещо е работа. Те падат пари от героя ме, човек. Героя ми е такъв... Я спрене на място, спрене на място, спрене на място! Ако знаеш, ако знаеш какво виждам. Ако знаеш колко е страшно. Физиономията ти. Ама... Аз това го избрах. Бах ти хейтъра. Това е един човек,
Един човек, който е... Ето, арбалет. Опс, даже не оцелих. Много съм про. Опс, пак не оцелих. Те арбалети не ги ползва, човек. Що? Ами, ако ни дойде нещо по-мощно... Ай, аз съм 28 стреля сега. Хората да виждат. Нали ти казах, имаше един клип на IGN, човек, който супер много ме издразнил, ме беше супер нубър, човек. Играеш с девелоперите на King 4 и използваше арбалета върху клотовете, човек. Не, първите зоната. Флеш планът идва и го стреляш с пистолет. Това не с арбалет. В смисъл... What the fuck? Добре, сериозно ли мога да оцеля нещо? Откъснах му ръчичката. Ага, той калашник има ужасен, ужасно голям рекойл. Оу, кръченцето. Оу, главичката. О-о. О-о, о-о. Ето го сързачката. Кво? Го убиха. Те го пръснаха. Не, още е жив. А, това пича сързачката е така чаржва и бучка хора, е сравнително здрав. По това време се побърква и почва да върши, обаче това с демомана. Много ма ебава с тия димки неговите, много мразя. Обаче пирото е по-зле. Аз карам на револвери такова. Карам на револвери арбалет. Добре, че съм аз да се жертвам за видеото, да му бучне. Не бе, сирена, не! Добре, убихме точно като викна. Не, не ми измена HP, не знам за вас, би трябвало да ви измал. Не, точно като викна, това е звука, който ще унищожи ушите ви. Особено ако се слушалки като мене. Ето, Абокук, да го хилним. Не мога. Не, от някъде вика шибания Абокук. Ето я. Някой я оцелите за навиди! Точно като стрега в главата. Тунк. Арбалета ги смъква много зловещо, човек. Ето за това мразим паро. Това не е парот. Мразим... Не, всъщност... Това наистина е парот. Кой стира с гранит лончера? Демолишена. Демолишена, да. Ето демолишена. Ето е букук. Аз... Много димки дига, човек. Много е гадно. Оооо! Зен тая е малфака. Зет. Зет. Сета. Зен е от халпа, е. Ще ги вземе, ще си. Ще ги взема, да, с три за арбалета. Само че аз заобщо не съм хубаво тук. Да, не е хубаво да седиш къщи. Добре, той револвер няма кеф нещо, много е крив. Или просто не среда към дезерта. Трябваше да карам на дезерт, човек, по-добре май. Да, дезерта е твърде отнат. В играта, да коментираме само. В играта има адски много оръжия, в смисъл за всеки клас има оръжие. Има шотгънове, има револвери, има автоматични оръжия, има, ако това може да се нарече, снайпер. Знаеш, че това е... Има меле оръжия. Достижение за един картоф. Аз картофа съм го взел. Даже имам скриншот от картофа. Не. Не ти говоря за оная зала. А ти говоря, че имаш постижение. Ох, как е снайпах! Ето оба кук! Оооо, хедшот, бич! Право му пръснах кофата и те го изпариха след това, но както е. Чай, кой картоф говориш? Аз ти говоря за портал картофа, значи само да коментирам портал картофа. Преди време имаше ачивмент в портал... Не, като излизаше портал 2, нали така? Да, преди да излезе портал 2, ако направите постижения, портал 2 ще да бъде пуснат по-рано. Да, и бяха направили един картоф, който беше заварен за стена много трудна за потрошаване с врата. Заварена доста добре. Така ще вземем комбат армор и патрони и се чисти. Даже не останаха пари. Аз също може да си фърнете пари с... Гъ граната! И самоуби мисля. Не. Че пък. Ние картофа го взехме, аз имам скриншота в Steam от картофа. Да, но имаш още на постижение, което трябваше да купиш картофа от магазина и струваше 60 000. Знаеш колко гриндин беше това един ден? Аз гледах как съм. Аз не го минах това, защото такива тъпи ачивменти не минава. Мен че гледах как на един мап може да се направи без проблем. Карите такъв като ачивмент мап, много досадно според мен, много тъпо. Измислено. Ачивмента с картофа ми хареса, смисъл, беше малко трудничко да се пазите от зомбите, смисъл, защото някой трябваше да пази, другите хора трябваше да се спукват, да отварят вратата. Едно от оръжията до DLC-та в момента съм с него. Flare Revolver се казва.
Само покая на готика, ако се обърне към мен. А го вижда. Някакъв револвер, какво същия като моя? Да, абсолютно същия, само че е флиер револвер, сега ще тръгна с него. What? Което е по-яко, човек. Бих дал 1000 левове, за да имам този револвер. О май гад. Да, сигурно. Ако се чуете, играта е лека. Играта е доста лека, в смисъл, не вярвам да ви спича. Що... Значи, ако знаете гада от сайта, неговия компютър е 6 или 7 годишен и без проблем играе тая игра, така че. Не съм точно съгласен. Зависи на какви настройки играете, колко голяма е мапа и... Нуп! Нуп си ти, бе. Хората ме видяха как се излагам с арбалета, сега ти ще се излагаш този револвер. Сериозно не умря. О, нуп, а? Това не може да се го пръсна от те. Той не го видя на лево, голата му точно. Видях. Аз бях зумнал с... Чакай това сега. Мръдни е мушо. Е, видя ли? Арбалет, оп. Арбалета прави милиарди квадратлони демидж в главата особено. Ти всъщност нали знаеш, че има постижения също и за арбалета? Не ми пука за постижения, така ще ти го кажа. Прости канал. Не ми пука за ачивменти, никога не съм се мъчил да минавам ачивменти. Единствената игра, на която съм се опитвал да минавам ачивменти с сила е Team Fortress. И това е само заради уепаните още в началото. Аз така, по принцип те... Тук наистина има забавни постижения, човек, и някои много трудни постижения. Примерно Hell on Earth, да ги минеш, да оцелееш от Hell on Earth. Ти представяш как... Това е гадно, ай би през щита! Yes. Хедшот! Видя ли го това на своя мод? Не го видя, нали? Оп. Не го видя. Направо го снайпнах, човек. Ай, аз тя на мощчето. О, чакай, Тронадже! Опа, не го целих и той се доса. Мушо. Защо той не умира? А, добре, вече умря. С третия изстрел. Аз даже не знам първи път да го целих. Май не. Той умря от револвера, ме, човек. Да бе, револвер ти му пръсна главата. Лъжа и измама. Е, не ми се фали, аз гъм този револвер. Сам ти твой е по-лъскав. Дед му е пали. О, шит. Пайрото има един... едно такова малко пистолетче, което пали хора. Много е досадно. Също така, мисля, че не може да... Може да се сменяш класа, нали? Да, може да се сменяш класа, когато си в шопа. Обаче губиш ли си... Абе, нищо не губиш също. Нищо не губиш. Губиш единствено това, че после не мога да се смениш. Ако се избереш веднъж, не мога да се смениш в същия рунд. Да, трябва да чакате в следващия рунд. Е, добре, защо ми го убивате точно като сте на шибания револвер, бе? Е, тоя боку гърми с тази пушка. Значи, както виждате, играта е... няма нищо общо с Left 4 Dead. Зомбите са много бавни. Какво ли е граната, човек? Ти си мисля, че съм убих, но аз съм убих. Убих зомби. Йей. Ши е това ма заслепи, не може да видя къде е. Убихте ли шибания... Скримър, какъв е там? Фах, сайрен. Да, да. Някой го гренейт лунчна. Факт е, че имам... Чакай, как беше? CV Alerts. Вече когато умрете, си губите абсолютно всички оръжия и пари, което не е хубаво да умирате. Аз не помня кога последно съм умирал, стар човек съм. Току-що един човек умря. В смисъл, преди 5 минути беше... Може да се давате взаимно пари, така че ако някой се найде на Макс, може да даря пари на някои от другите, които нямат оръжие. Или да им купи оръжие, да им го дропи на земята. Нещо къде стане това? Да, и това е. Примерно, готик. Уху, мани! Мани, има кефка, така кажи. Може да купувате, ето къде са меле оръжия, мечетата и така нататък. Базуки. А, казах ли за 6 лева, че те пуска вече с оръжия? Примерно на Берзеркър те пуска с... катана. Да. Това забрахме да го кажем. Но въпреки, че да станете 6 лева, ще ви отнеме адски много време. Ей, мушо. Да, защото 6 лева, от 5 до 6 лева, всичкото, което си направили от 1 до 5 лева. Да.
Така че от 5 до 6 лео дигате реално много, много милиарди години. Да, това са ми поне 400 часа. Домап ма дразни, че е много отворен и няма къде да се скрим, смисъл да се бъдкадираме. Така. По принцип аз във фермата всъщност чакай малко само. Чакай малко само една секунда, бърба. Окей. Добре, готово. Кво? Кво? Ю? You shoot me, bitch! Fuck you! Е, тоя флер гън мега яко, бе. Со, факта, че ги разкрива. Де факто, аз в момента игра като сапортър. Нали. О, е, това е флешпаунда! Добре, успя... Добре. Дори червено. Да, по принцип е жълт и святка червено, ма ние го убихме адски бързо, не знам как. Oh my fucking god. Аха, хедшот без оптика, бич. Маса права без оптика ще ги целя, бе. Болтър. Дясно от тебе, дясно от тебе, Мушо, фидър. I report you. Опа, това са наши хора. Добре, че няма friendly fire, човек. На един сервер имаше friendly fire. Стана много тъпо за мен, веднага ма баннаха. Фърли граната, където не трябва. Yes. Впрочем, мога крадете килове, като им махнат главите, ако не знаете. А да, ти трябва да го убиш, че да ти даде кила. О май гад, да фломо. Мисля, не са... Добре, че презареждам. Трябваш май аз да записвам. Да се видят кадри от епичен гол. Пунк! Пунк! Между другото имам бонус релот спит на ребрета, доколко помня. Откъснахме кръченцето. Плонг. Еми, това пише за мина. Значи това е хубавото нещо на... Това клас, че може с шибани арбалет да отнасяте главите на някакви такива хай левел шит зомбита. Като то с триона. Аз съм още четвърти левел, смисъл не съм станал 6. Тогава вече стане с най-булшит. Аз съм второ левел, смятам. Безцъркъра е само меле клас, много здрав, много интересен за игра. Да, и кответе не мога хващат, горе-долу нищо не мога хваща. О, толкова пръснах си един път, но спряко. Чай, тя си хилни, въпреки че 4 хилта според мен не се строя. Някой от дълечината на цели, нещо работа. Аз го виждам. Вече не? Тъск. Не беше тъск. Аз даже не го виждам, човек. Лай, но килхим. Чакай, фак. Към шопа. Кво си в шопа, ле? Към шопа. Давай към шопа. Имаш ли... Directions. Go to the trader! Също така всички са... Къде е това викащо войно? Не мога го видя в... А, къв то пиче. А, чувам... Флешпаунт, мушо, какво направихме? Флешпаунт, да. Yes. Чуваш го? Не, убий един от нашите. Убивай и другите като гледам. О май гад. Ти проще ми мога да видиш на картата. Те убиха го. Що имаш слоумо? Не. А, убиха ли го? Да, възможно е. Аз тук си търся патрони, човек, в така къща винаги има патрони. Четни скарта. Определени места има патрони. Да. Така, сега спестим пари. Не знам какво ще купя с тия пари, ама. Ще спестиш 20 стинки. Аз нещо друго освен на арбалета мога ли взема? Та серия между другото на какво е малко по-дълга, да може да покажем цял рън на тази игра. Реално ако умрем, в смисъл ако изгубим рън, ще спре. Обаче ние сме прота и оцеляхме адски много време. Йеп. Най-вероятно ще оцелим до 10-тия уейв и ще покажем финалния бос. Да. Патриарха. Който си казва патриарха. Патриарха е страшно зло, защото има картечница вместо ръка. То пък умря от скрейк от последното зомби, сериозно. Има Shadow Blade. Да, има Shadow Blade, може да стане видим. Това е адски гадно и се регенерира и е досаден и стреля ракети, които могат да убият хора с един удар. Човек, минавам на... Перк... Firebug. Select Perk.
Пай бомба може да купим. Между другото, пай бомбите са много хубави бомби, които слагат на земята и правят супер много демидж, както се вижда по пауъра. Проблемът е, че са много скъпи, освен ако не сте демолишен, тогава не строят почти нищо и може да купите адски много. И да ги наредите зад някоя врата, да кажем, боса мина от там. Пух! Да, всъщност, единственият начин да оцелеете или да... Максимално да оживеете до края на бос битката е да слагаш пай бомбове и да се отдалечавате от тях. Гъджа на ой, lost everything, че никво сме виновни, бе. Как да му дам пари, с кой копче? B. B? Чакай, кой... Той ли няма? А, вече по няма пари за закуска. Уп, не си купи нещо. Гадно ли му? Уп. Някой се опитат и гзей. Възможно е. О, виждам флешпаунд. Не, нещо ма... Сръфа! Не, кой е доста флешпаунда? А, не, те го убиха, те са сложи... What the fuck? Трупа му, къде изли тя, бе? Е, тука, къде мене. What the fuck стана човек, аз го видях това. Това беше бахти стан. Трябва на джията се замена. Много е тъмно човек, нищо не виждам, даже не знам на клипа какво ще се вижда. Май ще трябва да го направя по... Малко по-светъл някакси. Добре, обещавам, ще направя така, ще едитна малко клипа, защото е пълен мрак просто. Така че да, клипа може да е малко гаден, това не се струваше да се хабя бутона за него. Yes. Къде е Тронаджията? Тронаджията е мъртъв. А също така, арбалета може да стъмва хора, не знам как някакъв път, като ги оцелите. Как тя изгори, бе? Смятай, сирената не искаш да изгори. Ох, тая невидимата как мръвна човек за газа. Ооо, май факин гад, ушите ми! Yes. Ушите ти. Защото само ти имаш уши. Добирай се. Но. Аз съм против наркотици. Не може да ме накараш. Да, ще се догирам обаче. Съжалявам. Дръгс, ман. Кво друго може да кажем за играта? Гата готина е, обаче имам бая мапа. Ама след време в тръса, смисъл съм я играл към 90 часа. Дай, не. Ще да е хубаво да играя на друга карта. Този е твърде мейнстрим. Да, тук някъде се крим, няма заварене на врати, няма капани и така нататък. Да, трябваше може би да играеш с класа, който разкриваше кръвта на... Командото ли? Командо шит клас. С някакви автоматични оръжия играя, аз искам като цели нещо в главата да го пръсна. Еми, тогава играеш печар балет. Шутър, what the fuck? Плонг. Тя ти пирло стана. Да. Защо? Не ме светяваш. Съм буку. Защото имам дуал флер, човек. Опс. Шплакоинг. Знаеш кой е яко да дуал мюдваш? Това така е. Тос обаче... Сихунам си кво е супер зле. Тъдето, иначе медика, както мога видите, има едно оръжие. С средния си бутон лекува, а с... Да, това е медика. Има медика, но реално може целите приятелите си да им помните хелта. Да, с средния бутон обаче, не с... Friendly Fire. Да си стреляте по тях, по принцип. Както стреляте. Ако има Friendly Fire, няма да ги хилвате. Yes. Е, с средния паш ще ги хилват. Айде тръгваме. На къде? Но спреде, на къде? Спели се зомбита. 100% има флешпаундове, човек. Това пак как? То отиде да се го бучка, човек, салто атак. С мелето. Салто атак, аз се побъркам вече от дота. Yes. В момента играем дота, ти не знаеш. Аз съм снайпер. Дуарф снайпер. Оп, стън. Оп, хедшот.
Къде е флешпаунда? Как мина покрай него, човек? Падна си, чупи крака. Нещо какво стана, човек? Има трупове! Има трупове в камиона! Хуча! Стена стрела в ануса. Между другото, с арбета мисля, че може да си взимате стрелите от труповете. Не съм 100% сигурен. Не, не можеш. Трябва да се кате това, пич. Кум. Това не ти е Tomb Raider, човек, да вземеш стрелите от труповете. Аз даже не съм стигнал до стреля, май. Не си стигнал до този скил. С хаки вече я превъртяхме. Ма ви да не стига ли коп? Не, то коп не има сега. Знам. Също го. Трябва слаба игра, не е като Killing Floor. Ето да си гориш. Пали, пали, ще ми е студено. Пали тука под мене. Ето тука огън ми трябва. А така, да се радват хората на огъня. Чай, някой там в далечината умира. Добре, не умира вече. Чай да го хвилим на околатка. Буч. Всекво му да скупим Dual Magnums Hand Cannon. А знаеш какво ще се продам? Ей това. И ще се купя, какво мога да се купя? Hand Cannon MK23, какво? Има повече спид, по-леке. Hand Cannon ще вземем. Което е Desert Eagle, бих казал. Къде е? Да, его къде всъщност. Много задоволителен звук. Като стреля. Това, което оръжие в момента носи, се нарича Mac 10 и е най-тъпото олигофренско оръжие създава някъде в Killing Floor. Аз за това говорих всъщност. Готик, би ли ма гледал сега? Да, гледам. А, отката ли? Да. Но не, че когато играете паро, запалате зомбитата. Да, ако играете паро с това оръжие, палите зомбита. Запали някой? Да, бе, ако видя. Ето тук, ето тук. Те пак го уби. Да, не може да го оцеля, защото ката е ужасен. Да, всъщност това оръжие не съм отвратилен от ката, аз почти никой не го ползвам, само за легавщина. Опа. Е, къде е флеш паунда, е червен. Успокои се. И някой го пръсна. Бе, тая игра, флеш паундовете не пръскат никой за жалост. Това че отка далечината е един. Оп. Явно сме или на изи, или на медиум. Даже минута и половина ли ни дава да ходим до шопа? Не, не знам, май да. Ако е минута и половина, значи сме на изи. Фак! Не го оцелих в главата. Това го оцелих на главата. Това ще си изхъбим стрелата по него, защото можем. Нещо ръмжи. Yes. Зомбита. Котки. Зомби котки! Междуто, ако играете на последна трудност при Перио рано, сам това ще кажа. Да, Хелнорт е доста забавно. Доста забавно, защото умираш на втората вълна. Особено ако играете соло. Впрочем, играта може да се играе соло, мултиплеер. Не, играта не може да се играе соло. Играта, ако играете соло, е много тъпа. Може да се играе соло. Много е тъпа. Не е даже същата игра. Пускате различна игра и дете супер тъпа. Ако умрете, вече ви ресетва нивото. Изобщо. А тук, ако умрете, вече... Всички. Да, всички трябва да умрем. Тогава ви ресетва. Ако умрете, примерно ви респаунва след... като сте умрели на следващия рунд, когато умрат всички зомбита. Но нямате пари. Да, но с отборниците могат да те износят, в смисъл. Съкс, мен. А така, подпалим ги да ги виждам. По-лесни мишени. Ре, тия как са крит красите, човек, те знаят. Те са гадни, този мап много дразна, не знам как нацели точно него. Нямаш спринт в играта. Да, нямате спринт в играта, което е... Може да ходите бързичко, само това е. Да, ако бърнете на нож. Значи life sucks. Тая, какво тъпо я спънах. Ако сте някой... В зависимост от оръжието и... нещата, които носите, вървите с определен скорост.
Ако върите на нож, върите по-бързо както в CS. Явно там зимата референцията или просто така е направена. На нож винаги се тече по-бързо. Даже in real life. Не след като се набучите. Е, ти пак се. Кърка. Това да нека историята зона е детска да ограби някаква банка или какво беше. Тръгнал да бяга и се набучил сам и умрял. Бутнал се във вратата човек, докато бяга с ножа и се наръгал и умрял. Sad story. Това е да с такъв кръг не може. Абе, на края клипа ще стане един час, бе. Кой ще го гледа този клип до края? Ако някой е гледал клипа до тука, да остави коментар. Аз гледах клипа до тука. Ще печелите вафла, ще ви изпратим по почтата. Да. Кореше е хубаво да кажеш, че стримваш някакви безинтересни игри в стрима си. Да, ако случайно харесвате безинтересни игри, може да дойдете всяка вечер в Twitch. 19.30 или 19 часа. Да, в twitch.com/gotika-47. Под видеото има линк. Малко реклама, да дадат повече хора да гледат. Събираме се хора, играем игри, коментираме игри, смеем се на фейлове и убиваме Триона Джейс. Не, Киро, не! Пунк! What the fuck, къде отиваш? What? Това как ме подмина човек? Засили се! И твата подмина човек. Там ударя. Също така мога харесате и Facebook страницата. И всичко има! Харесайте всичко, има линкове отдолу да харесвате до края на живота си. Особено готика да го харесвате. Мене всички ме харесват. Аз съм готин. Пиксел е готин. Енче да, всяка вечер към 7.30 на Twitch игри. Раздаване на игри от време на време даже. О, това беше кофти. Не, всъщност сме на Medium или на Hard. Не, на Hard е 30 секунди. На Medium трябва да сме човек, на Hard. Стрима се прекалено лесно за Hard. На Hard е 30 секунди шопа. Нека да покажем колко е грозна шопкипърката. Всъщност има вече DLC за нея и моя играшка от нея. Не съм чуден. Изобщо. О, искам да пробвам това оръжие, човек. Кой ти вика като скупаш нещо? I sell you nice stuff, sister. Само че трябваш да сменя класа. Мушо, кравата милка! Не, Мушо, не! Как е възможно това? Кравата милка е била изядена. О май гад, Мушо, държим пържава. Life sucks. Тя има няколко крави всъщност убити тук. Даже има един... Тихо, това не са крави, това е пастърма. What the fuck?! Бягай, Мушо, гранатата ми не отскочи! Тя на мен няма ми направи демидж. Мушо, гранати, брат, Мушо! Само на тия ти прави демидж. Защо фърлих толкова гранати и гръмна само един път? Аз съм разочарован. Защото няма wait time много. Здрасти, флешпалм. Плюк! Еми, чисто на той, който напред, това е готика. Не. Аз правя достатъчно демидж на арбалета и вие правите достатъчно демидж зад мен, така че... Флешпаундовете не са проблем. На последна трудност флешпаундовете са... Е, добре, човек, точно стрелям. И шибания демолишнър взривява всичко пред мен. Знаеш колко разочароващо става? Не. Аз в момента играя с командата, впрочем. Само да предупредя, че невидимите женски не са напълно невидими. О-о. Сталкери. Да, сталкери бяха. Също така, флешпаунда е досън. Флешпаунда ще издее психомамундис. Ами аз нямам патрони, човек. Той умира. Аз някак си без... О, без оптика, как... Как налюпих толкова хедшоти? Шит. Time to run. Човек, 3 стрели без оптика на 3 големи крипа. Не бе, човек, успокой се бе. Добре, сериозно не го взелих. А! Е, това беше хедшота на годината. Ти, ви не сте го видяли, не бежа да дигна оптиката. Ти ще го видиш в видеото после. Аз го видях. И без видео ми. Добре, от... Кой е... Ето е детвърти човек. Каква е тая сирена, бе? Как пада като талпа? Ти не видях крипа, който ти свърча. Човек, ти е много фърчен. Зомбито. А, крип е са, бе. Това е дота. Това е новата дота. Дота 3.
Дота 6. Потому че аз нямам патрони, това е последния планетил. Добре. Всъщност е хубаво да си пазите патроните и да не стреляте като някакъв маниак. Не, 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 не. По-хубаво да стреляте като мене. Слушайте, баци Готик, той муше е нуб. Готик безмог да ме пребеш. Залази като Dungeons of Dreadmore, тук поне не умрях на първите няколко секунди от играта. Yes. Не, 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 не. А, това е буба. Човек, те ме игнорират! Никой не ми обръща внимание, подминават ме зомбистите. Друг, какво може да кажем на играта? Опа. За играта на хората, които не са играли никога. Купете си играта, струва с парите. Поне според мене. А ако имате приятели, които ще я купят с вас. Също зомбите нямат пишки. Това е много важно да се отбележи. Впрочем, те са... Когато трябва да покажеш цена, когато умреш и почнем да се хранят с тебе, как се подиграват с тебе. Да. Защото игра е една голяма подиграва. Ти бадва... Ти багват супер лош. Кажа, че си много вкусен с зелешко. За едно хелт... Трябваше да се бучна. Също така да играете медик тук е отвратително, защото трябва да целите вашите хора, те са гърчат като пълни идиоти и не могат да целите никой. Добре, стрелата явно има пиърс. Пистолета ми също има пиърс. И, бая... Значи е време да тръгвам. Абе, и аз така мисля, ама... Цък! Directions... Get to the trade! Ah! Get to the trade! Айде, тук има горящи коне, бе, човек. All the humanity! Как се възможно... Кой... Ще ядосам флешпаунда! Ще ядосам флешпаунда! Имам флешпаунд, аз нямам патрони, нямам оръжия. Убих флешпаунда. Хедшотнах флешпаунда. Добре, с две стрели в главата убивам флешпаунда. На каква трудно сме? Мушо, защо виждам лицето ти вляво? И това хейтърско лице. Това хейтърско лице. То не мога да гледам. Някакъв супер засмян човек. Така не трябва да изглежда човек, който е играл. Не който играе, ми който го нападат зомбите. Гледай го. Супер е готен човек. Моя пояк. Как се пише? А къде съм? Чува някакъв зелен такъв, what the fuck? X-Fas. Who wants money? Чай съм добър човек. Чай спеси малко пари от патрони, докато не се е такова нивото. Така, и тук има патрони. Ето тук трябва да има още патрони. Спеси малко пари да даваме на отбора си. Who was there M4? А, добре, някой му е взел оръжието все пак, така че има едно хубаво нещо. Ако си спуснете някой мега опнато оръжие. Някой мога да го вземе. Да, да ви го даде. И да не ви го даде. Арбалет. Закилва. Арбалет. Бест. Той сега идва... Любимец. Who wants money? С кой се фърляш пари? С кой се фърляш пари? С Би. Б. Така... Надявам се да си взема пай бомб. Аз в момента ще съм с гранит лунчер, защо не смених коса. Е... Пърк демолишън. Пай бомб. И сега идва рейпа. В смисъл, в момента всички трябва да сме събрани. Ако бъде хайд ин де хаус. Ако бъде хванат някой. Той ще умре. Да. Абе, следвайте ме, следвайте ме, следвайте ме. Directions. Get inside. Аре, вижте, имам, това е дистанционно. Сега нека видим дали е наблизо. Патриарха. Къде е патриарха? На майната си. Патриарха е наблизо. Това е боса, ако случайно се чуете. Да, патриарха е супер наблизо. Аз изчезвам. ГГ, чао. Чакай, защо? Не изчезвай. Такова е, такова е вратата. Това вече е да скидам. Абе, мушо, не мога ти гледам, излез от кадър, не мога ти гледам физиономията просто, бе. What the fuck, сериозно, те не мога да забра. This is the scary part. I am welding this door. This is the scary part.
Да, this is how we die. Впрочем, когато хвърляте граната, правите демидж върху вратата, която сте уиднали. В смисъл, заварили. Което... не е найс. И когато щупете... Да, вратата не... изчезва. От заворите... да, вратата изчезва. Зясното копче се разваря. Средно. Can't you see I'm reloading? Сега знаеш кога ще се покава през някой прозорец? Той няма прозорец тук, ама както де. Ще кажа, че сега се покава през някой прозорец да изям ракета, което се е случвало, обаче не знам защо боса го няма. Сега ние трябва да се крим като мишки тук. Боса е сега едва. Който е една отзад, който е една отпред, той изяжда... акото. Да. Така че... готик. Сто отпред. Боса. Ето е жертвата. Ето е жертвата. Кво? Психомантис. Не, той е жертвата. Някой падна отгоре. Някой е жертвата. Някой падна отгоре. Не, защо още не виждам патриарха? Защото той не е дошъл жертвата. Обаче ние имаме бейца, докато се отвори вратите, знаеш какво ще стане? Ами... знаеш, усещам ракетата в лицето. И аз усещам ракета. По-скоро машинган. Ти представи се една ракета, откъде да напомля всички, да сме скрити вътре. Оооо. Чакай, не го ли чувам, бе? Не, аз не го чувам. В момента чувам само музиката. И аз чувам само музиката. Чувам го? Чувам. Той е малко вън. С кое е пайпа? С кое е пайпа? Мушо, той влиза вътре! Мушо! Аааа, кое копче е пайпа? Кое е пайпа? Кое е пайпа? Пет. Ой, солид! Шит! Психомантис, умирай! Той да, спега. Дано. Спега се хилва. Маки са психомантис. През позора се ли излезна? Тук може... не бе, той избяга. Какъв е той пайпбомб тук, човек? Ще умри, же. Кой бе? Аз не бе. Аз не бе от пайпбомба. Дори се спалнат малко зомбита. Да, които трябва да убием. След което патриарха пак ще дойде. И сега ще гръмнат пайпбомбовете. Няма, ела на вратата да пазим. Те твои ли са? Не, моите не съм ги сложил даже. Аз да пей с кой бутон са, аз забравих. Знаеш колко съм играл, преди колко време съм играл Killing Floor, вече не помня. Избираш 4 или 5, мисля, че беше. Хилват на нашите хора. Не бе. На 4, да, още един път 4, два пъти четвърката е. Добре, сега остана само той. Да, само той, така че да се бакваме вътре. Аз слагам пай бомба. Еми си слагай. Той ще дойде за нас. Това е най-насраната стратегия. То защо му гори газа, бе? А, добре. Що не? Той е фида. Бах ти дългия клип, майна. О-о. Уля-ля, да нет! Мах ти са! Но-но-но-но-но-но-но! Психомантис умря. Rest in peace. Rip. Rip in peace. Айде го гоним, бе! Тодай се гоним. Ей, тук е! Ключи ли, бе? Това е бомбата, ще не се активира, бе. Не знам. Той отиде да се хилва. И идва към тебе. Откъде знаеш, че идва към мене? Чувам го. Ще изварим вратата. Или той гони май някакъв. Кво? Не. Крипове идват. Това откъде дойде това зомби, бе? Отдолу. Някак се не... защо не се активират пак бомбовете долу, човек? Оу, oh, шит! Остана само той. Който се качи почти горе. Фърлей гранати! Да, аз съм граната. Добре, кога? Ще се откажи и после ще го убием. Сега трябва да го намерим преди да се хилнал човек. Той така като се хилва, никой няма го убием.
Ма точно дори, че той не трябва да се хилва толкова много пъти, човек. Аз не знам какво става. Ми ние не го гоним. Ние преди човек... бим го и в момента, в който тръгне да бяга, ние го следваме и го намираме къде се седи и се хилва и го прочукваме. И ще ни свършат патроните и ще ни стане весело. Хубаво, а да го гоним сега, като падне. Чакай. Chase him next time he goes to heal. Добре, надявам се така да го разберат. Ето го. Танква е мушо, танква е! О, не, няма танква. Не. Убихме го! Това не беше толкова трудно. Обаче на другите трудности... Фърдай пари! It's raining money! Това беше всичко от нас, благодаря, че гледахте! Yep. Това е Killing Floor. Гледахте. Благодаря, че гледахте този супер дълъг клип. И това е. Това е Rap Face. Да, Rap Face. Bye-bye!